След малко ще видим продължението на разговора ни с Ваня Щерева от вчера. Само преди да започнем с вас коментарите от снощи, искам една много хубава новина да ви споделя. Члена на борда на директорите, нашата шефка Сила Зурлева, стана баба. Има си внуче. Прекрасен малък внук. Силва, прегръщаме те, да ти е жив и здрав. Много радости да имате около него всички, цялото семейство. Алексей се казва, така че много хубава новина. И много да ги радва. Айде сега директно в къщата. Минахте ли през нея или линейки? Няма днес отпред. Всичко е спокойно. Гледахте. Видяхме обаче ограничението за паркинг около къщата се увеличило. Има явно някаква причина да сме далеко от тя. По-добре да ви кажат да спираме. Нали виждате какво се случва? Айде да видим част от вчерашните драми. Сега с Мекс. Добре, добре. Само да уточним едно нещо, за да не влизаме пак в такива неща. Това нещо през цялото време ли се очаква да го носа? До края на мисията. Добре, да, ако искаш сега, ако искаш по-живо с облекалнията, но аз ти казвам, че по време на мисиите с удоволствие ще се нося костюма постоянно. През останалото време няма да нося костюма. Ако искаш, може да ме накажеш сега с каквото пожелаеш, за да не влизаме пак в същата пререкание. Скъпи анимационни герои! Заради неспазване на правилата на седмичната ви задача, Big Brother отнема 20% от бюджета ви за следващата седмица. Добре, да, всяка седмица ли едно и също? Добре, аз имам правото да откажа мисията, имам правото да ни играя в тази мисия. Казах ви, нямам нищо напротив да го нося по време на мисия. И ще го нося със супер голямо удоволствие, защото това пасва на характера ми. Харесва ми това, че са ми избрали герои, който преследва целите си. Не искам всяка седмица... Едно и също нещо се случва. Герои да ти не спазва. Big Brother отнема нови 20% от бюджета ви за следващата седмица. Няма да го търпа това нещо всяка седмица. Ма той си прави правилата, разбираш? Ако не се съобразяваме с него, той ще наказва. Добре, съгласна съм. Не може всяка седмица едно и също. Big Brother няма да се преклони, като миналия път се стане. Добре, Саша, и какво да се преклони? Добре, какво ще ни правиш? Стига сте ме дърпали. Искам само да си говорим. Моля ви се, Саша, посмеете ме, стига вече, наистина. Добре, ама искаме ти кажа... Всеки път едно и също, то... Еми точно, дадеш. Маги, всеки път едно и също, защо всеки път едно и също? Ти виждаш се. Еми, добре, може да го правя, Big Brother, Ванче, аз ли го правя? Ама добре, ама... Аз сега ще имам каква да е мисията, нали? Може да го направим. Ама ние знаеш, че ние имаме мисии. При всички случаи имаме мисии. Така че ти го знаеш това нещо. Добре, и всеки човек има право да се откаже мисията. Какво сега пак който да не мъчи? Цял живот се жертвам. Е, цял живот това е добра на формата. Имам още две седмици, това няма за жертва. Не искам да го прави. Ето какво е решението на Big Brother. Седмичната ви мисия продължава без участието на Миглена Канашева. От тук до края на шоуто Миглена Канашева няма да участва в нито една мисия. Което означава, че на Миглена няма да бъдат поставени никакви задачи. Миглена няма да има достъп до багажа си. Козметичните си продукти въобще до всички вещи, които е внесла със себе си. За Big Brother, от тук на сетне са квартирант с името Миглена Канашева не съществува. Миглена от тук на сетне е фантома на къщата. Какво ти е, бе? Не мога да дишам, много ми зле. Защо, бе? Не знам. Излизай, моля ти, спокойно. Не мога да дишам. Спокойно, бе. Никога да сме сплека, задушавам се. Спокойно, бе. Спокойно. Моля ти, не виждам. Никога не виждам тук. Ставай, моля ти. Не мога, и не моля. Да ти извикам лекар някой. Big Brother? Big Brother Меги в туалетната и казва, че е много лошо, не може да диша. Big Brother? Моля да изнесем. Big Brother? Аз се само унищожих. За мен днес аз едно умрях в играта. За първ път виждам действията си като страх да край на живота. Не знам, просто сега беше с едно това да съм силна и това да устисквам. Беше ценно на живота и смърт, Big Brother. Как да ти го обясна? В момента, в който се слаб, умираш. Всичко, за което съм живяла, престана да има смисъл и все едно аз вече не можех да дишам. Не знам, Big Brother. Сигурно това е някакъв момент, в който трябва да осъзнае, че не мога да върва срещу целия свят. Big Brother.
Не, искам с Маги да започнем този път, защото тя милата няма глас и вие като редни. Вече имам глас, така че внимавайте. Маги, как ти изглежда цялото това нещо? Поредната игра. Сигурна си, че е игра. Аз пък мисля, че следващия май имаме носителка на главна женска роля, да, за наградите Аскер. Аз също. Убеден съм вече в това. Хубаво, че има някой несъгласен след малко. Не, да, хубаво, че сме на различни мнения, но според мен защо тя направи тази драма, това съжаление, това отрицание от това, което тя приема, защото просто остана без багаж. И ако не се смили Big Brother да й върне багаж, тя няма да може да изкара до края на формата без багажа си, защото е изключително привързана към вещите. Тя е вещоман. Това ли е истината? Че това е вързана към вещите и тези вещи изтрябват по друга причина. Изобщо не се разкайва, че едва ли не иска да се промени, че живота и не е точно това, което е, и че иска да бъде нещо друго. Ма изобщо не сега спира и рекламната кампания. Момент, това точно е, не е по-малко така, важно, се, като спира и тя много добре го осъзнава, защото не е глупава. Тя е изключително умна. В началото си мислех, че е луда, сега вече съм сигурна, че е умна. Освен това, тя действително е много привързана към багажа си, както и към външния си вид. Тя има задължително гримьор, фризьор, който идва в понеделник и в сряда. Така че, айде да не го... Защото тя е марка. За мен истерията... Тя е марка и за мен истерията изглежда. За мен истерията... Само едно изречение искам да вметна. За мен истерията не е, защото тя се почувства виновна заради групата отново, а истерията е, защото тя остана безлична. Така, ти обаче не си много съгласен, че това е игра. Да, ти си. Аз поглеждам на Миглена като цялостен образ. Това, което казвам, не означава, че аз я харесвам. Това означава, че я приемам. Първо, трудно ме и ще се опитам до края на формата да си обясня защо парите са толкова важни за нея, като тя очевидно не е от бедно семейство, след като е учила в чужбина. Да. Разбирам амбицията и защото аз също съм бил изключително амбициозен човек. И когато исках да успея в този град, тръгнах от най-мръсното, т.е. не продавах тялото си, а тръгнах от най-мръсното, от най-мръсната продукция. Така. И след което тръгна да се доказвам. Т.е. тя също иска да се доказва на всяка цена, а не да получи парите на готово. Т.е. тя иска да си изкара тези пари. Факт е, тук се съгласявам с тях, че те взеха богатството. Но според мен тя категорично осъзна, че без богатството си тя няма никакъв смисъл да живее. Затова каза, че тя умира, защото осъзнава, че тя няма. Дрехите няма, Маги, момент не те прекъснах. Тя няма онова, което... Тоест, тя си дава ясна сметка, че този смисъл на живот е категорично абсолютно излишен. Тоест, тя толкова рева на тази сватба. Тя не познава любовта и си го признава. Тоест, това е едно много бърхано момиче, което... Аз вече се обърквам. Толкова... За това ли рева или за да може да вземе все пак малко внимание? Не успя да го вземе. Тя не се опита. Всеки един нормален човек ще се разплаче, защото то беше много истинско и много хубаво. Тя не спря, Маги. Тя не спря. И самото каза, че и мъжете са плакали на тази сватба, така че абсолютно емоционално. Но тя е единствената, която е казвала открито, че не е имала истинска връзка, че не е имала сериозна връзка и не познава любовта. И как може да има сериозна връзка? Защото е отдадена на бизнес. Хора има амбициозни хора. Пак казвам, не означава, че харесвам, приемам я. Вътре за нея е бизнес. Роклята, която съм облечена, излиза, продава се. Роклята на комата, моя, вземете си. Тоест, тя осъзнава, че те лешопа с бира. Вземете това, че тя държи да я наричат по начина, по който се казва марката, и това е елементарно, и тя си го е поставила като клауза. Тя подцени една цяла продукция на продуктово позициониране. Ма разбира се, прави... как е възможно. Това е, това продукцията никой до момента... го е позволила. Ама добре, да, няма значение. Тогава защо да не го направи? Не, защо и как и го е позволила, не го оспорваме. Ама защо не мисли нас за толкова глупави, че не каже директно? Не. Аз по този начин продавам. Това е, трябва да съм облечена с тази дреха, за че вече казва, няма тя, някой, който пъти го е казвала, когато на предния път замислят, сега карате ме да я защитавам. Хора, опитайте се да я разберете. Тя каза, ако не си показвам дрехите, страда моя бизнес. Тя го каза на предната мисия това нещо. А не страдат всичките уния 11, които останаха без вода? Така, един ще спечели, Антон. Добре, бе, хубаво, 11 страдат. Ние всички я разбираме и разбираме какви са и целите и смисъл на това нещо, не одобряваме. Какво значи? Това е другото нещо, не одобряваме. Не разбирам, да, това толкова прозрачно вече, че няма някой, който не го е разбрал. Хората са различни, затова и все пак е различен. Марги няма категорично. Приятно ми е да поканя на кафе Ваня Щерева. Ванче! Ти каза, аз не ме интересува, да ще излязна да остана повече след от шеф Петров. Да, сега чувстваш, че се загубила. Да, мисля, че съм загубила.
Щом това вътре, аз съм тук, мисля, че съм загубила, но това ни най-малко не ме притеснява. Аз съм щастлива, че просто няма да повече да му дишам канцерогенния въздух. Да, ма веднага. За мен това е един човек с свръх его и с наистина с големи страхове. Някой вътре ми, Мекс, може би ми разказа, че е имал много тежко детство, което мен е много ме дразни, защото всеки един от нас е имал някакви проблеми и сме ги надраснали тия неща. Да оправдаваме всичко с детство, с минало и така нататък. Човек на 50 години малко вече трябва да... Да. Мога да си обясня точно кое е това поведение, за това питам. То е изключително комплексиране за мене. Непрекъснато иска да се състезава. Той състезаваше с мен. Когато аз влизах в кухнята и готвих, и другите казваха, че ми е по-вкусно сготвеното от него, според мен от тогава би трябвало да изтрещял, защото аз не намирам причина той да тръгне така срещу мене. А ако трябва да степенуваш обидите от шеф Петров, коя най-те е засегнала? Нищо не може да ме обиди от шеф Петров, защото нищо, което той е казал, не е вярно. А мало шеф Петров, затова малко за любов, малко за тото, малко за ето такива неща да си поговорим. Аз имах чувството, че отивам в една къща с едни много неприятни хора, които не знаех кои ще бъдат и ще ми е много трудно. След като още от първия ден с тото си намерихме главите, някак си станах спокойна, че си намерих човек в къщата. Още първите дни Биг Брадър ме пита кой ти е любим и аз казах тото, без никакви притеснения. Mm-hmm. Той ми каза, че според него нашето приятелство ще е до края на живота, че то ще продължи ще завинаги. Аз също го мисля на момента, ще видим какво ще стане нататък. Ванче, играта, в която ти трябваше да отгатваш, какво е предложила Мекс, доведе до едни небивали скандали. Джулката беше много огорчена, много опечелена. И сега ще си припомним, ще видим как реагира. Ваня, по-умна или по-глупава е Александра от Джулиана? Какво мисли Мекс? Мекс мисли и аз подкрепям, че Александра е по-умна от Джулиана. Ванчо, като една от най-хубавите квартиранчета, помоля, което си е моя, да си ме го върнеш. Мерси. И за мен. Да, обиди се. Точно на теб. Не съм имала предвид, че си една от най-глупавите изобщо. Можеш да не потвърждаваш мнението, но и аз мисля така. И аз за теб много неща мислиш и чуеш номинациите. Майде. Ма така мисля, бе. И аз. Тогава защо ми ползва гримовете и ми носи обиците, като мисля, че съм глупава или бедна? Няма да ми докосва нещата. Да. Ма коя тя пред цяла България да ме изкарва бедна, Саше? Не, бедна не е бедна. Но ти ми хубаво каза. Имам 6 апартамента на мой. 6 милата. Мои работи. Всичко съм постигнала. Ма съм си постигнала сама. А другата ми използва вещите и му нарича глупава. Няма да ми докосва нещата. Справедливост. Защо не служи себе си тогава в тази класация на последно място? Джули, преди мен на кого ще сложиш? Отговори ми на този въпрос и тогава ме съди. Ей, сега ще видиш това, какво ще направя. Някой има ли ножица? Някой ножица има ли? Много ми трябва. Ножичка не е там. О, ти не ме познаваш, Ванче. Шефе, тая лицемерка ще ми ползва вещите и ще ми вика колко слушай, съм глупава. Кой пускав? Този подарък ми беше от Ваня. Саше, дръж да го срежа това. Това ми беше подарък от Ваня, тая лицемерка. Мръсна. Не, ли чуете за мен какво казвам? Не, чуе тя. Да. Нашите имат имоти, образование са ми плащали, цял живот са борили, тя бедна. А Ваня, дръж да я нарежа тази плат, дръж. Ще ми ползва гримовете и вещите и съм била глупава. Браво, Джука. Ще я съсипам. Абсолютно. Ванче, това права с твоите кирливи подаръци и ако обичаш, не ми ползвай повече гримовете, обистите и инвентара от нашата стая. Аз съм била глупачка. Много съквартиранците казваха, не, че е лицемерка, Ваня, че е клюкарка и аз я защитавах. А сега тя срещу мен, добре, ще изрежа всичко. Това не е агресия срещу съквартиран, това е агресия срещу рокер. Нали? Да. За мен тя е една много голяма лицемерка,
когато тя трябваше да посочи едва ли не кой е един от най-глупавите квартиранти в къщата, тя направи допълнителна квалификация, колко е съгласна с това, че аз съм, нали, една от най-глупавите едва ли не. Много от съквартирантите ми казваха за нея, че е клюкарка, лицемерка и какво ли не. Аз не можех да го твърдя на 100%, защото никога не съм била в толкова близки отношения с нея. Но сега вече го потвърждавам. Просто можеше да го демонстрира и да го каже от самото начало. А не да се прикрива, да подслушва кой какво говори по кюшетата, да се прави на много добра и загрижена, да иска да й помагам да прави питка за къщата, а в същото време да има сигурно не само това мнение, че съм глупава, ми кой знае още какво. И освен това има някакво селско поведение на моменти, като една вечер, когато си сложи краката на масата, която всеки ден се чисти. Поред мен това не е нормално за човек с образование, така че мога да кажа, че за мен е едно разочарование. За мен този човек наистина умря. Умря друг мен, път. Съжалявам, обаче Гаджо ми е много симпатична. Обожавам я. Е, Тони знае. Той, Тони, в този момент много ме е защитавал. Тя ми разказа после как си е говорил за мене. Истината е, че аз от първия ден, няма ден, в който да не съм казвала някой съквартирант, тази ми е любимата просто. Сутрин като стана и като я вида и се усмихвам веднага. Аз не познавам такъв човек на тези години да е такова дете. Ма, тя е... Тони, разбирам те за това да. Приятелство. Еми не, тя е много предан човек, тя е много предан приятел. Между другото, Ваня, за да защити Джулиана при номинациите, номинира мен, за което аз съм и много благодарен. Точно, разбира се, че беше. Съм благодарен, но тя ти за да защити... Ти го разбрал това? Не, ти ми го каза. Защото ти ми каза, че било първосигнално да номинираш Джулиана след всичко това. Дай за това стоминирам най-добрия приятел. И каза, номинирам те тебе и ти го отнесе. Но аз съм ти много благодарен, наистина. Кажи ми за тая реакция, тогава изненада ли те нейна? Очуди ме, аз не знам дали се видя, че дума не казах. То какво да кажеш? Абсолютно нищо, защото само и казах, ще видиш Жулка, като излезеш и гледаш. Нали? А какво стана с тази пола, между другото? Е, какво, нарязах? Мек се закърпи и облече. Мек се дойде. А, тя сложи едни безопасни всъщност. Тя, да. Тя събрала... Тя може да ти облече... е подала вече през сайта. Тя облече и на мен ми стана много мило. Трогнах се много от Мекс. После се оказа, че тя го е направила с други цели. Не да ме зарадва мене. Да покажа способностите си на дизайнер ли? Какво? Да, тя ми разказа нещо, ама забравих какво беше. Да. Беше нямаше общо с мене, но интересното е, че Мекс от 14 годишна носи само свои дрехи. Никога не е обличала чужда дреха. И това беше първата чужда дреха, която тя облича. А как стана така, че с Джулиана си затопли по отношението? Първата чужда дреха, която тя облича. Тони, ти не беше ли на масата? Не, не, не. Сега ти каза, че в последните седмици вие сте били неразделни. След като се случи това нещо с полата, не, говоря на за другата сега. Вечер аз пред всички исках да разкажа на Джулиана колко съм нетактична понякога. Така и така. Не знам това дали се е показало. Да, не знам, но ти го казах. И се извиних публично на Джулиана и тя го прие. Лесно ли прощава? Тя ли? Да. Да, да. Тя както избухва така. Е... толкова полюсна и... Да, ако поканиш вас на гости, както каза, че би я поканил, ако нещо, не дай се Боже, обидиш, ще вземе ти да режим всичките дрехи. Тая пола сега ще излезе в колекцията на Мекс, като... Не, тази от моята колекция. Да, Гала, няма значение. Тя е закърпила и сега ще има. Ако искаш да закърпиш бъдещето, купи тая пола. ще е окей. Еми, добре, с Джули ти кажа, че остава един от близките ти хора в къщата. Джулката, като излезе си, отивам веднага в Пловдив при нея да си я видя. Това категорично съм го решила. Джулката, другите, Мекс ми е... наистина по-така близка, как се казва. Да. По-близка. Да. Защото там има други нива на комуникация. И много харесвам Александра. Други жени останаха ли? Сашка остана. Нищо не казваш за Сашка. Сашка е... Тя да обвинява в лицемерие, обвинява те в нещата, които шефата обвинява, че ти настройваш мъжете срещу ти него, знаеш, правиш Сашка, лагер от мъжете. Сашка е така фурнаджийска лопата. Един път ще каже това, друг път друго. Толкова не ме интересуваш тази жена. Виж колко че... странно ти, която каза и във визитката си, че чалгата е много далече от теб и не само в музиката въобще. Стана много близка с един представител на жанра като Мария и абсолютно непоносимост към друг представител на жанра. Сашка. Добре, но аз очаквах, че ще станеш близка с Дани Милев.
просто защото музикант, влизайки вкъща, някак си мислех, че ще се усетите, че се познавате извън къщата и ще станете близки. Той беше по-близък с Марги Хранова, така че те двамата бяха много по-близки. Да, да, очаквах, казвам, да, въобще не бяха близки, да не говорим, че когато ни гостува Дани Милев, той каза, че ти манипулираш Мекс изключително много и че през устата на Мекс излизат думи, които ти искаш да се чуят и да излязат. Не знам, обаче по-важен е един друг въпрос ми се струва. Тук отвън говорихме, че всъщност твоята стратегия е да наблюдаваш, за да можеш след това да направиш сюжет за книга или да режисираш подобен филм. И някакси твоето поведение, понеже не беше хиперактивна, ми те виждахме в определени периоди повече като наблюдател, повече като човек, който анализира отстрани. Имаш ли някаква стратегия, някаква линия, която спазваше? Наистина натрупа ли информация полезна за твоята работа вътре в къщата? Меги, Маги, въобще не ми е хрумнало да пиша каквото и да било. И аз не мисля, че бих направила филм за това нещо тук. Нито книга. По-скоро се... бях хиперактивна. Това какво се е излъчило, наистина добре, се излъчи. Добре, да, ако трябва да озаглавиш престоя си в къщата, как би го озаглавила? Не мога да се сетя. Аз съм много зле по заглавията, но ще ви кажа това каквото правях. Аз късах нервите на нощната смяна. Може би не образцов дом. Късах нервите на нощната смяна. Аз спях по 2-3-4 часа на денонощие. Ето Алфредо е спал за тебе. Алфредо е спал и за тебе. Всички последно ти искаш и нещо. Маги попита за нещо последно. Искате ли да я пите, Ваня? Аз ще те попитам. Ти влезе последна. Това са неща от кухнята на Вибрадър. Ти влезе последна в Вибрадър. Дори. Научих в четвъртък, че ще влизам в понеделник. Да. И съжаляваш ли, че ти се случи това? Тони, мисля, че това е едно от най-хубавите неща, които ми се е случвало, независимо от всички негативни неща. Научих от момичетата... Научих от момичетата, от моите момичета много неща. Направиха ме повече жена, те ме научиха се гримирам. Това за мен, знаете ли колко е много? Аз още сега имам отношение, някаква суета такава почна да се появява в стари години. Всичко, което се излъчвало. Да, любопитно. Аз ще самообвиняваш ли според теб? Аз съм самокритична, но да се самообвиня за нещо, което е минало, няма смисъл. Не, няма да ти повлияе. Еми, нали, виж, че се смея на глупостите на шефа. Тя сестра ми с нощи беше изтрещяла. Вика, не, трябва да го съдиш, трябва да го съдиш. А дъщеря ти? Дъщеря ми умира от смях. Ще продължим с Ванчето да си говорим в четвъртък, когато ще коментираме номинациите. Ще дойдеш, нали? Тогава ще си говорим за... Да, всеки, който излиза, си го каним в четвъртък, за да коментираме вече отвън. Защо според теб някой номинира друг? Супер. Какво се случва? Ура. Знаеш много неща отвътре. Много ти благодаря. Успех ти желая, Ванче. Благодаря ти, че беше при нас.